Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с... Спокойно може да видите с коя телевизия сте, нали? Код Хелт. Код Здраве. Аз съм... Много ми се иска да бъда този, за който ме мислят повечето хора. Но ми се налага и ще ми се наложи да бъда Еленко Ангелов, водещият на реалност. Но преди тези въпроси, много по-важен е въпросът, с който започна. Кои сте вие? Здравейте, уважаеми зрители. Вие сте. Кои сте вие? Още сега може да не бързате да отговаряте на този въпрос. Няма как да не са наредът на опашка въпросите къде се намират, къде се намираме. Какво е това реалност? На какво базираме реалността? Това са все въпроси, които ще бъдат основна тема на разговора ми с супер готини гости. Разбира се, че в реалността има неща, които не са толкова готини, те ще бъдат също наши гости, но няма да го разберете. Дали нещо ми харесва или не ми харесва, това е едно шоу, което няма да ви налага по никакъв начин морални, здравни или каквито и да е съвети. Достатъчно сте големи, за да вярвате, да знаете и да правите каквото си искате. Шекспир го е казал прекрасно. Когато са го питали, дай ме на пиесата, той отговорил, както ви се харесва. Така че реално с въпрос е една плоскост, на която трябва да поставите всичко и да задавате правилните въпроси. Кой съм аз? Къде се намирам? На къде отивам? Неща много, много преди Рим задаване. Аз съм тук качеството на човек, който ще ви бъде максимално полезен. Нещо, което беше много полезно за мен преди години, когато си позволих да правя едни семинари, едни предавания на подобни тематики, беше и звучащо толкова екзотично, то все още е рецепти от Хавай или хавайски рецепти за щастие. Те включват две книжки. Алманаха е от две книжки. Рецепти кулинарни и рецепти за отношенията между хората. Набързо ще ви ги кажа, ще се радвам с гостите ми да доразвиваме много от темите, които започвам в анонс. Тук няма да видите едни мистични, бавни въпроси. Какво ако не? Няма да чуете, ти имаш ли гадже? С уважение към всеки един човек, който излиза на екран, винаги ще остане водещо за мен. Какво има за вас? След като съм на екран, след като каня хора, не знам доколко ще бъдат хора, трябва да има нещо полезно за вас, зрителя. Телевизията е нещо прекрасно, не го забравяйте. Не стига, че ви заболява глава, но в рекламите ще видите кое хапче да вземете, за да ви мине. Това са работни смешки, които също ще избягваме. Ще избягваме и четенето от AutoCue, максимална импровизация, което ще взривява екипа ми, който е много готин. Тук са само професори, доценти и много усмихнати хора. Но обещавам, че няма да им опъвам нервите чак толкова. Връщам се. Най-тънката книжка за кулинарията от Хавай е, че храна, която ви дава сила, ако ще целият свят да казва, че тази храна е много вредна и опасна, ако тя ви дава сила или комбинацията от тези ястия, продължавайте да хапвате. И обратното, ако тази храна е обявена за супер храна, наблюдавайте тялото си. Функцията на храната, смисъла да се храним е да имаме сили, така ли? Съгласете се, че от много години вече хапнеме и имаме сила, колкото да дигнаме краката и да щръкаме по дистанционното. Това ли трябва да бъде? Не? Или да? Вие си решавате. Но на кратко, хавайците казват така. Наблюдавайте продуктите, храните, с които се храните. Ако те ви дават сила, продължавайте. Супер храна, мед. Ако те ви взима силата, защо продължавате да гладете този мед? Разбира се, че говоря за себе си. От дете, не ми харесва меда. Това не означава, че не е полезен. Оказва се, че нямаме ензими, които да го обработват до такава степен, че достига толкова за мен. Нека да ви кажа и втората книжка. Това нещо ще бъде продължено в други предавания. Втората книжка за отношенията между хората. Тя е подобна на тази с храните. Хора, които ви дават сила, дори само с една усмивка, подражавайте на тези хора, доколкото може, събирайте с такива хора. Още ли сме в ефир? Господине, в ефир сме. Мали да си мога тук на вас? Пичове, какво става? Не, в ефир сме.
Сифона! А, Сифони... Мичо, ти ли си? Сифон има тук. Мичо, излезе. Що си тъпка на баба картофки? Брат, това е първото ми шоу. Бихте ли седнали? Дръж този кабел, младеж. Ще хвана. Дръж, къде си? Младеж бях. Има си, само седни за камери. Аз ще го изключа тук, нали? Не, моля ти се. Чакай, дръж там, дръж. Е, добре, точно на първото ми шоу ли. Заповядай седни, ще продължим. Какво трябва да направим? Това, че стани прав. Ти опасно ли? Ставам. Трябва да сме на различни енергийни нива. Добре. Сяда, бе. Чакай. Задръж. Оп. Това само на мен мога ми се случи. Чакай, сега се заземя. Няма да се пръцняш. Да хващам ли другия край? Сърки, няма да хващаш там. Аз съм го турил в това сифония клозет ли. Тук нищо не мога да се разбере. Аби това трябва да ми студи. Това нали е горски спътник 64. Не, 68. Само едно не ни достига. Как? А това какво е, пистолет ли? Как пистолет, бе? Тук ще изследваме енергията. Ами ми случай е доста приятна, щом има толкова приятни хора. Трябва да усетя къде е канала. Подмири, звърташ се, ориентирам. Мисля, че е точно за тебе. Не, тук всичко е наред. А, Съпке, тук ли си? Някой коя е Съпка? Там на паркинга съм оставил моята козичка. Как козичка? И ми искаха един лев да пусна есим... Къде да го пусна този есимец? Къде да го пусна? Е, кажете. Телефон имаш ли? Хачи, телефоните излъчват. Какво? Едно лошо. Може ли да се неутрализира? Може, разбира се. Значи трябва да ги покрием с вестник. Къде ли е телефон? Ето. Къде ми е вестника? Турете тук всички телефони. А така. Покриваме ги хубаво. Ще помогне ли? А така. Край. Край. Натипаме. Край. Аз малко ще се поразредя. Пускам паузата. Уважаеми зрители, виждате едно прекрасно кръче, което не е мое. Кой говори? Това е прекрасният актьор Захари Танев. Захари, добре дошъл и се радвам, че си мой първ гост. Драго ми е. Но не мога да се съблекам. Как да не може? Е, Саше, дигнем рейтинга малко. Захари... Ти не ли също за това ме езика да... Аз го гледам вече за четвърти път, този спектакъл. Е, чакай, си своля. Спектакълът е Лечителят. Това доста ще зарадва по-нежната част на публиката, но... Говори си, не ми пречиш. Колко спектакъла направи? Това е твой авторски спектакъл, Лечителят, Захари Танев. Много спектакъла Лечителят. Не сме направили много спектакли, между другото. И тя короната десетина. Предсака доста хора. Да. Там бях направена пауза няколко месеца, но горе-долу около десетина спектакъла навъртяхме с Лечителя. Три съм ги гледал и трябва да ти кажа, че... Аз съм ти го казал, ще го кажа и сега. Имах щастието и все още имам щастието, съм приятел с Камен Донев. Ти си буквално се нареждаш съвсем достойно до неговия спектакъл за Даскала. Моята мечта е да видя Даскалът на Камен Донев и Лечителят на Захари Танев на една сцена. Ти представяш ли си? Това ще бъде така взривоопасна смес, точно като взривоопасните смеси, които носи твоя герой Лечителят. Накратко, без да издаваме, аз за първи път срещнах Лечителя в Капаро за трима. Там играеш с моите, нашите приятели Дули и Кокушев от РДМК. Да, да. Кои са другите? Слави, Ева, Поли. Уникален спектакъл. Това са трима млади мъже, които взимат една и съща квартира в София. Така е. И оттам почва една комедия, едни багери. Страх. Ти разбираш ли, че два дена е тук бузите са ни с... Всичко беше схванато от смях. След това бях толкова радостен, когато ми сподели, че правиш такъв проект с... Само за... Той е предистория, Лечителят, нали? Предистория, да. Лечителят е предистория на Капаро за трима. Тъй като Капаро за трима изиграхме горе-долу около... Може би вече не сме ги броили, но около 40 спектакъла имаме за почти 3 години. И много добре се възприя образа на Лечителя. Хората много се така зарадват. Аз мога да ти го потвърда. По време на самото шоу, говори за Капаро за трима, но основно в Лечителят, ти ги държеше във въздуха през цялото време. Трудно е с моноспектакъла, знаеш, сам на сцена. Едно е да направиш 5-10 минутен скетч, макар че то няма 10 минутен скетч, говоря за твоите колеги. Друго е да държиш над час публиката във въздух. Час и половина. А ти стигаш и до разплакване. Има един, не един, а няколко момента, където... Абе, правиш го катарзис. Ти щом си го преживял? Ами няколко пъти. В момента се почувствах като, буквално като на сцената. Участник. Съвсем няма да пръста комплименти към тебе.
приятели сме и се спретелихме. Буквално съм ти фен. И не буквално също, и нереално, и реално. Но като цяло, ти желая от цялото си сърце много успехи. Въпрос на маркетинг. Помниш, пихме кафенце, тортички си говорихме на тази тема. А, няма да спра да правя паралели с Камен Донев. Там много помогна маркетинга. Таланта и на двама ви е безспорен. И двата образа са чешити, които трябва да бъдат на една сцена. А, без високопарни думи, така мечтаях за Принс и Майкъл Джексън на една сцена. Сега Лени Кравиц издаде, че те двамата са прекарвали следобед. Тримата, нали, Лени Кравиц издава, че Принс и Майкъл, но така и не се стигна до колаборация между двамата. А тук аз обещавам на зрителите, че ще направя всичко възможно да събера даскалът на Камен Донев и лечителят на Захари Танев. Кажи ми, понеже от Камен знам, че има конкретен образ. Това е учителът, даскалът по трудово, от където Камен доста надгради след улицата. При тебе как стоят нещата с въпроси на лечител, леко чалнат, толкова готин, разбираш от топ фармацевтика, съчетаваш народни лачи. Има ли конкретен образ или е сбор? Ами, това е сбор, може би, от така доста събирателен образ. Хора, които аз съм наблюдавал в живота ми, в моето село, където съм израснал. Там са, знаеш, самобитни таланти всички. Образът е толкова истински, че след като го гледаш, ти го познаваш този човек. Той съществува. Получи се, да. Получи се образа. Наистина много хора, които ме видят така в реалния живот, казват, бе... Ама контрастът е огромен, Захари. Ти си брокер и то топ брокер. Твоята основна финансова линия, въобще поток пари, както каза Кабилкина, идва от заниманието ти професионално с брокерство. Така, да. Ти си човека с хубавите костюми, хубавите риски. Контрастът с жилетката, с медалите... Това беше предизвикателството за мен, защото аз... Ай, гледам, доста е заякнал лечителят. Еми, да. Тук... Имаме си наши такива билкови отвари. Но поне, издай, ако сметнеш, че можеш, поне един конкретен образ има ли? Толкова истински, че не мога да повярвам, че е сборен образ. Една основа, на която да градиш. Не, няма конкретен. Аз когато правя някакъв образ... Той си мидва в главата. Може би това са някакви натрупвания, които са били с годините. В един момент, колкото и странно да звучи, просто аз си го представям този човек и започвам да говоря с неговия глас, с нали, неговото поведение, неговите движения. Абе, буквално те обладава духа на лечителя. Направо ме обладава. Сега, сигурен съм, че цялата тази телевизионна пандемия, която не изключва грипната епидемия, която е напълно реална. Така е, да. Цялата тази телевизионна истерия, като почваш от най-високо ниво с президента Тръмп, недоразумението с Белината, всяка седмица има хит в социалните мрежи, комбинации от какви ли не билки, те конкурират твоя лечител. Идват ли ти идеи за продължение на точно да свържеш цялото това безумие 2020? Продължение не, може би ми се иска лечителят да продължи съществуване си, така да кажа, на едно друго енергийно ниво. Mm-hmm. Или по друг начин да го представям, като използвам, нали, по-съвременните комуникации. Захари, в твоя спектакъл и в образа, нали, говори за Капаро за трима и лечителят, доста забавно са представени всички тия вярвания, като почва с червеното конче, до разреждането с кабел, нали, с образа, в който влезе. Работа ми е така, че над 20 години работя и с много богати хора. Знаеш ли те в какви дивоти вярват? Запознат се. Почти всички неща, които изброяваш в спектакъл, комбинация от, ако щеш, кози да радонки с иланг-иланг, нали, познанията по взривни вещества, които комбинираш, страх ме да не издавам от спектакъла, който задължително трябва да бъде гледан. Всички фенове на Камен Донев трябва да гледат лечителят. Аз съм голям фен на Камен също. Камен ми е преподавал в Нов български. Аз си спомням още на времето, когато го поканиха с вечния Тодор Колев. Мисля, че му беше асистент. Съм запознат съм с пътя. На толкова... Казарян беше асистент Камен Донев. Да, но се говореше и за Тодор Колев, да, тогава, понеже бях в една компания и за мен това е нещо незабравимо. Камен ми споделяше кратки откъси от спектакъл. По същия начин ти също ми издаде преди спектакъла ти малко от ноу-хауто. Представи си колко специален се чувствах в публиката, като знаех някои неща.
Беше важно да дадеш. Кажи ми от кога не си го играл? От миналата година? Капаро за трима играхме януари месец последно, а лечителя да, от миналата година. Нека... А всякакви такива бензуми онлайн, категорично магията изчезва? Магията изчезва. Театър онлайн, телевизионен театър си гледал, за мен това не е някакво преживяване, да. което може да се... Точната дума наистина е магия, нещо невидимо и необяснимо, но то се случва. Обяснимо е адреналина, въобще положително и серотонина, който отделяме, докато ни взривяваш от смях. И груповата енергия е много важна, ти знаеш. Правиш семинари и така. Скоро имаме и гост по фъншуй. Там ще си говорим много за тази ци, ки, предполагаема ли, истинска ли е тази сила, точно като от Междузвездни войни. Ти самия ми кажи, как минава сега ежедневието ти, поне в другото ти паток пари, паток успяваш пари. Ли как са... За щастие, да, за щастие. Как са имотите тази година? За щастие с недвижимите имоти нещата са добре, въпреки пандемията. Тоест, много хора имаха очаквания след карантината и пандемията все още продължава, но след карантината, която беше и то локдаун, така наречен, тая модерна дума, много хора очакваха пазара да се срине, да няма никакво движение, но противно на очакванията, пазара е стабилен. Цените също са стабилни, има си търсене, предлагането все още е ограничено, се надяваме, че ще има някакъв баланс. За напред, какво ще се случи, вече някой ако прогнозира, той откровено ще излъже, защото виждаш каква е ситуацията. Веднага правя пак паралел с твоя образ лечителя, Колев, който дори става и професор Колев, но да не издаваме. Христофор. Да, Христофор. Ти самия, представя ли си си го поне малко като екстрасенс, защото аз не видях ясновидство в твоя образ. Той не претендира за ясновидство. Не. Има всички други аспекти, но не и на телевизионна врачка, което много ми хареса. Това по-скоро същността на образа е... Това е един човек, който привидно изглежда в очите на другите луд, но той не е луд. Но той се по-скоро оказва, че е много полезен. Да. Той по-скоро до такава степен вярва в тези неща, които за другите изглеждат на лудничеви. И абсурдни, да. Да, абсурдни, но човека вярва в тях. И вярва, че той ще лекува хората, но той, и го е приел за мисия. Той прави един паралел във всеки, защото си говорих и с други приятели, които посещат. Точно три пъти посещихме лечителя и почти една и съща компания. И слушам и другите хора, какво си говорят. Това е един Дон Кихот. Аз разпознах Дон Кихот, за първи път ти го казвам. Един мечтател, обсебен от това да помага на хората, да бъде в полза на хората, който си има своите странности, човек израснал, той израснал на село. Да, нали? То всички сме от село. Всички сме от село, да. Кажи ми, ти самия, сериозният брокер, мъжът, ти ползваш ли нещо от народната медицина, без да налагаме нищо на уважаемия зрител? Ти самия, възползваш ли се от народната медицина? Разбира се, според мен корените на лечението си идват от народната медицина. Ти знаеш, от природата идва енергията. Същевременно аз ползвам като доста хора билки, чайове. Но съвсем рационално, ако не дай си Боже стане нещо, винаги търсиш помощ от конвенционалната медицина, която емпирично е доказано, че работи. Но когато в един момент се окаже, че и конвенционалната медицина не работи, съм свидетел, че хората са готови наистина да вземат кози, да радонки с иланг-иланг, с ракия. Да, когато човек е отчаян, той изпробва всякакви начини. Но можем да си позволим това послание. Първо, се доверете на конвенционалната медицина и ако не работи, тогава вече пийте каквото си искате, нали? Да, когато конвенционалната медицина не помага, наистина човек може да се обърне към алтернативни варианти. До сега имаш ли нещо, което наистина е било изумително, паранормално, което те е излекувало? Дори да е нещо детско, така можеш ли да ми кажеш? Да чукна на дърво, не съм имал някакви... И аз да чукна, не съм суеверен. Коя чаша е моята? Коя пиеш? Аби тази към тази тебе. Е, червилото е друго, да. А, червилото, истина. Не, това е моята. Това ли е твоята? Да. А, на мен е по-малко сте ми слушали. Това са толкова гости. Това е тая ракия, бе, човек. Ракия. И тая гадна. Антикорона. Да, нещо хубаво. Виж какъв синджир прави. А чувал ли си, Захари, че според българската народна медицина нещо, което не се лекува с ракия,
е нелечимо. Значи, да. Ако не се лекува с ракия урина, значи нелечимо. Знаеш ли, минах стария Славейков и виждам един от моите книги, точно до книги за уридотерапия. Лошо ми стана. Моля ви се веднага разместете книги. Ти къде искаш да сложат на човек? Значи много ясно, че даже, там ще сложат. Даже книгата ми е рецепция за лично щастие. От тук бе подпряла една уринотерапия, от тук един уринокил. И тя беше толкова възмутена. Как е, господин Ангелов, това е толкова хора е спасило, нали? До бестселърите сте слушали, нормално. И така, кажи ми, имаш ли телевизионни участия? Кой е въпросът, който би желал да ти бъде зададен? И до сега не са ти го задавали или пак да ти го зададат? Без бъдещи творчески планове, то е ясно, че човек като тебе ще продължи да твори и си задължен да твори, защото правиш нещо уникално и яко за хората. Само си сгуба пъза от преди малко. Аз ще ти помагам с каквото мога, а и зрителите, които ни гледат, трябва ти маркетинг, трябва ти реклама, то винаги опира до финансов поток, трябва ти сериозен спонсор, за да мога, дори сериозен кръстник, ако ще, защото знам на Камен кой е моят кръстник и екипа му много му помогнаха. На тебе ти трябва само това парченце в маркетинга, бустване на реклама и хората да видят какво уникално нещо. Защото след Даскала на Камен, то няма какво да гледаш. Обаче има какво да гледаш и това е лечителя на Захари Танев. Кажи ми, аз те сравнявам. Аз те сравнявам. Имам щастие да съм приятел и с двама ви. Кажи ми, кой въпрос би желал да ти бъде зададен? Никога не съм се замислил. Ми замисли се. Ако се замисли, аз ще тръгне едно мислене тук. По-скоро ти какъв въпрос би ми задал? Директно. Имаш ли класация на, да кажем, топ 3 наистина на паранормални неща, мистични, сънища, ангели, НЛО? Тоест, от детството ти до сега... Които са ми се случили на мене? Отговори ми веднага. Имаш ли паранормално преживяване? Което дори да има рационално или рационално, но нещо, което да е паранормално, много над нормалното. Случва ли се нещо паранормално? Виждал съм НЛО. Което не е задължително извънземно. Това среща от първи вид, както се казва. Да. Разкажи накратко за нея. Край село Ключ, култовото село Ключ. Ма много култово. Преди там колко време? Да, беше може би около 10 години повече. 10 години повече бяхме на двора, една къща село Ключ. Така в далечината видяхме три светещи обекта. Колко души бях? 4-5 човека. Не знаеш, рационално мислиште веднага, бе, това е нещо, веднага ще кажат, на Мъск сателитите или нещо да, друго, но е факт, че почти няма човек, който да не е виждал нещо странно, което не е задължително извънземно. Дали е тайна технология, само можем да гадаем, но идеята е да се говори с открито лице за тези неща. Беше ли свидетел март, април, май, Пентагона, CNN, най-големите медии, официално показаха кадри на НЛО и казаха НЛО са реални. Спомниш ли си го? Беше в разгара на телевизионната истерия. Не съм го видял. Пропуснал ли си го? Пропуснал съм го. Тук аз съвсем, се интересувам от... съвсем не се шегувам. Веднага може да го проверите в Google. Пентагона, руснаците, китайците казаха, не, това не е наше. Ами разсъкратиха от 2000-та до сега няколко записа на обекти, които се движат интелигентно с нещо, което сме гледали по холивудските филми. Тия съм, да, тия ги гледах. Викам да не, нещо ново същото, не е известно. Не, същото. Хората не реагираха. Нали, колко се говореше, дайте доказателство. Ми ето и доказателство. Преди това, канадския министър, близо над 10 години, канадски министър на отбраната, обикаляше щатски комисии на изслушване в родната си страна, по колко такива експота за паранормалници, това все пак и министър над 10 години, искаше да дава свидетелства за извънземна дейност и канадка, но всичко, което чуете, уважаеми зрители, просто на един клик, на един лайк разстояние, веднага мога да проверите всичко в интернет. Да, за канадския бившия военен министър. Но виж, факт ли е, че една година, не един век близо, ни показват филми за извънземни. Нещо, което липсва в образа на лечителят. Би ли вмъкнал нещо извънземно в образа му? Те останалите герои, единия там боксера, той казва, извънземен. Мисля, той изглежда като има го, има го. Това е на Дули реплика, нали? Да, на боксера, Дули, който играе. Но няма нищо свързано с извънземни. Аз бих желал като твой зрител да видя в продължението нещо свързано с извънземна пара. Нещо досиетата Хикс. Е, това вече отива в друга тематика. Може би казвам ти моето мнение. Публиката те желае. Паранормалното. Има Мегдан,
така да се каже, за развитие на образа. А бил ли си свидетел, ти с право усмиваш много от народните елачи и подобни безумия. Аз самия съм свидетел. Ти дали си свидетел хора, които са пострадали жестоко от самолечение? Много. Покрай нас са... Десетки хора, нали? Да, десетки хора, които... Което не... И най-вече, извинявай, че те прекъсвам, това се дължи, знаеш, има такива много в кавички... Безопасно ли е за телефона вече, си да, го прибира? Да, може да си го махнеш, тук няма проблем. Хора, така наречените народни лечители, които да. Се провъзгласили такива, знаеш, шарлатани там по тия канали, където там мак какъв беше, катерици, не знам какво, хората в... Катерица Беатриса, ако Беатрис, не се... Беатрис, мак Фидан, не знам какви бяха там, които в... се възползват от нещастието на хората и хората в отчаянието. И спечелбарство. Да, ти слушаш реално хора, които с сериозни проблеми се обаждат там и вярват на тия хора, че... Но реалността пък, това, което помолих, ако желаете, разбира се, да сложите всичко на една плоскост, не изключва, че конвенционалната медицина избива хората. То пък има едно не знам как да го нареча, но... Ако операцията е успешна, божа работа. Ако не, докторска грешка. Да, да, да. Нали? Но аз съм от хората, които ще продължавам да призовавам да се обърнем първо към конвенционалната медицина и чак тогава да търсим всякакви лачи, но пак с разума. Това не изключва нещо, което не знам, колеги, колко време имаме още. За 2 минути мога да ти разкажа съвсем накратко, преди повече от 5 години, преживях белодробен инфаркт. Литър и пуй, не го казвам да ви съжалвам, просто го давам за пример. В една от най-реномираните болнични заведения бях настанен. Прекрасни доктори, най-добрите професори. Буквално ме изписаха... То беше туберкулоза, пък не е зараз... Не можеха да ми кажат миличките какво се случва, но 40 градуса, близо месец поддържам. Литър и нещо, излив и така. Докторе, вие дотукали сте? Да. Дори не пи, да не казвам търговското наименование, едно пракче. Mm-hmm. Дори това не пи, защото... И накрая Захари ми помогна. Сега не ви го налагам като рецепта. Има комбинация червен кантарион, ракия и шарлан. Прекрасната ми Леля Вени намери от един точно такъв лечител, който пасва в образа ти. И това нещо за 3 дена така прочисти червата ми, което е логично, че инфекцията се намираше някъде там. И след седмица дори бях във фитнеса. Мога да го разкажа, ще го разкажа друг път с подробности, но потвърждавам думите си, които и ти потвърждаваш, че да не се доверяваме така дори на американски президент, ако щеш да пием белина, а да потърсим винаги рационален изход от проблемите си. Със сигурност. Със сигурност. Има добри специалисти в България, безспорно, но жалкото е, че здравеопазването се превърна в бизнес. Все повече. Във всяка една област. Това, което правиш ти е нещо много благородно. Ти караш хората да гледат винаги светлата, смешна страна на живот. Да, това е една от целите на спектакъла. Другата цел е така и в двата спектакъла, и в Капаро за трима, и в Лечителя има много скрити послания. Тоест има едни доста сериозни сюжетни линии, които се преплитат. Тоест не е нещо, което човек ще отиде да го гледа, ще излезе 5 минути, ще е забравил какво или е гледал. Или някакво рязане на вени, едни пиеси, които ги гледаме десетки години, това е нещо ново. Така е. И няма да спра да ти правя реклама и да... Благодаря ти за което. Но искам да видя даскалът и лечителят на една сцена. Изглеждаш много добре, спортуваш, виждаме го всички в... Не си такъв ексхибиционист като мен да постваш постоянно снимки. Да, умерен си. Ходя веднъж, правя се една фотосесия, после пускам няколко месеца, преобличам се екипчетата и така. Благодаря ти много за това гостуване. Запазвам си правото да си чест гост. Да, и искам да ти подаря... Аз даже го поисках този плакат. Защото имам малки картички, съм си закачил в кухнята. Ето, уважаеми зрители, може ли аз да покажа? Може двата ли да ни го надпишеш за екипа? Разбира се. Двата ни спектакъла, моноспектакъла Лечителя и Капаро за трима. Имаме още един спектакъл Нагоре ли отивате, който играем в Студио 5, пак с част от същите колеги. Абе, това студио съществува ли още? Да. И че потръгнаха някакви слухове, че... Не, доста okay. Добре си работеше аз преди... Аз ви пожелавам от сърце успех и наистина ще помагам. И не наистина, и не реално, и реално ще помагам на такива таланти като теб и на твоите колеги. Искам да ти стисна ръката, брат. Благодаря. И успехи. И на вас успехи. То по-друго да прави едно дете, освен да ходи на погребения.